Днес ще ви разкажем за едно от най-величествените духовни средища в северозападна България – Лопушанския манастир, Свети Йоан Предтеча. Манастирът е сгушен в полите на Чипровската планина, край село Георги Дамяново, на около 20 км от град Монтана. Историята му датира още от средновековието, но сегашният му вид е от 19 век. След разрушения и изпепелявания, местните хора със силна вяра и упоритост издигат отново обителта в периода 1850-1856 година. Тогава майсторите-строители създават внушителен храм с дебели каменни стени и уникална архитектура. Лопушанският манастир е тясно свързан с народния поет Иван Вазов. Именно тук, вдъхновен от духовната атмосфера и величествената природа, той написва част от романа си «Под игото». Казват, че образът на бай Марко е вдъхновен от тогавашния игумен на манастира. В манастира ще откриете красиви стенописи и иконостас, които впечатляват с детайлите си. Около обителта се носи усещане за спокойствие и сила, а вековните дървета и прохладните алеи пазят сякаш тайни от миналото. Легендите разказват, че по време на робството в тайните подземия на манастира се криели четници и местни хора, а монасите давали закрила и подслон. Някои вярват, че и до днес в определени нощи край стените могат да се чуят стъпки и шепот, сякаш сенките на миналото още бродят тук. Днес Лопушанският манастир е не само религиозен център, но и архитектурен паметник с национално значение. Място, което съчетава история, култура и мистика, и привлича поклонници и туристи от цялата страна. Манастирът се намира на тихо и уединено място, обградено от планини и зелени поляни, а атмосферата му кара всеки посетител да се почувства сякаш времето е спряло.